лошата дума. Българска народна приказка. Една гора, в една пещера, имало малки мечета. Един човек отишъл веднъж за дърва. Едно мече излязло из пещерата, закачило се в едни храсти и не могло да се откачи. Човекът го видял, а му домилял. Той отишъл, откачил го от храстите и го занесъл в пещерата. Не щеш ли, мечката видяла това. Приближила се до човека и му рекла: "Ти ми стори голямо добро. Хайде да се побратим." Човекът го било страх, ала какво да прави? Престрашил се и малко по малко се приближил до мечката и поговорил с нея. Когато да се тръгва, човекът уговорили се с мечката да се срещат и виждат в гората. Като се разделили веднъж, мечката и човекът се целунали в уста, пък човекът не се стърпял и рекал: "Тюбе, посестре му, всичко ти е много хубаво, само това не струва, че ти бие дъхът на лошо." Той не се сетил какво казва и не разбрал колко ще я заболи мечката от това. Домъчнял много на мечката, ала нищо не рекла. Ами само навела врат и се примолила: "Я ме удари с брадвата по главата, колкото можеш силно. Ако не щеш, ще те изям." Човекът се сбъркал и се мъчил всякак да измоли да не я удари. Най-сетне видял, че няма как. Той я ударил с брадвата и изторил дълбока рана. После се разделили. Минало се време, човекът отишъл пак в гората на онова място, но мечката не могъл да види. Не я видял дълго време. След години веднъж срещнал на друго място мечката. Те се познали и здрависали. Когато да се тръгне, човекът мечката му рекла: "Огледай ме, побратиме, има ли я още раната от оная година, когато те накарах да ме удариш?" Разгъна човекът вълната на врата. Раната била зарасла и нито белет нямало. Рекал човекът на мечката: "Абе, посестри му, то дори не се познава, че е имало рана." "Видиш ли, побратиме, че раната заздравя, и аз съм забравила къде е била тя. Ама лошата дума, дето ми рече тогава, няма да я забравя, дорде съм жива. Тя, лошата рана, заздравява. Лошата дума не се забравя."